Здравейте, приятели! Както се казва по-народному, изкарахме зимата, посрещнахме и първа пролет. А какво по-хубаво от това? За това сега аз искам да ви пожелая здраве, добър живот. Нека дните ви да бъдат изпълнени с много положителни емоции и с красиви преживявания. Надявам се, че едно такова красиво преживяване ще успеем да ви поднесем и ние от Балкан Фолк днес. Защото какво е по-хубаво от това да слушаме прекрасните български народни песни и танци в трудното време, в което живеем. Те ще ни дадат стимул, вяра в утрешния ден, а точно от това имаме нужда. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. Днес Балкан Фолк ще започне с песните на група за автентичен фолклор към Народно читалище Нов път 2011, село Добрич, община Димитровград. Ще слушаме Добролю Дъщеро и Драгана ходи за уда. След тях очаквайте Легнала е малка мома и Мома Стойна в изпълнение на женски народен хор към Народно читалище Съгласие, село Писарево. В този брой на Балкан Фолк участие ще има и женската вокална група Роза към Народно читалище Наука, село Крумово, община Родопи. Ще чуем Извикала се Драганка и Стайчо стои на дюкяна. Веднага след тях с родопски песни ще ни зарадват фолклорна група и трио Персенк към Народно читалище Родопско бъдеще, село Орехово, община Чепеларе. Заглавията. Едно село до изрука и изъмни мазъмни. Тракийски танц днес ще гледаме в изпълнение на танцов състав Хорищенци към Народно читалище Дружба, град Харманли. Съвсем на края на предаването ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията Песен на месец март. Ние показахме, вие видяхте какво ще се случи в днешното предаване. Сега ви предлагам да се съсредоточим към първите изпълнения, които са от сцената на 12-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Добролю, дъщеро, ходила я добра, Oh, love.
пиша. Продължаваме сега с изпълнение на женския народен хор от село Писарево, община Горна Оряховица. Този състав работи към Народно читалище Съгласие 1905. Негов ръководител е Петю Кирев. Ще чуем формацията с две песни, както и интервю с изпълнителите. Съществува хора, каква е неговата история? Хора съществува от 58 година. Ние празнувахме 55 години, юбилей на хора. От колко жени е хора? 15 жени. Имаме учителки, имаме счетоводители. Какъв е репертуара? Репертуара е обикновено, ние сме обработен женски народен хор и се стремим горе-долу, нали, с ръководителя да поставя такива песни, които ще могат, като излезем, да бъдат на ниво.
следващите минути ще ви представим един състав, който имаше изява в 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Това са представителите на женската вокална група Роза, която работи към Народно читалище наука село Крумово. То се намира в община Родопи. Невена Минчева е ръководител на изпълнителките. Ще ги гледаме на две сцени. На тази в Свети Влас и в Поморие. На шампионата. Успяхте ли така да съберете впечатления? Бих казала прекрасно. Аз съм с тези прекрасни жени вече трета година. Във вашия шампионат втора година участваме. Надяваме се и за в бъдеще да успеем да спонсорираме такива участия, защото те наистина ми пълнят душата. Това ли е причината да ги подкрепите толкова силно? Ами не само това. Фолклор трябва да се съхранява и да се предава от поколение на поколение, което наистина ни кара да, макар и да не разполагаме с огромни средства, все пак да отделяме и колкото може да помагаме на такива прекрасни хора, като нашите жени, които от 12 години вече се занимават с това творчество. Групата съществува от 12 години в този вид. Има приемственост на бабите, пеят, внучките присъстват. Някои от тях отсъстват, разбира се, в момента. Пеем песни на най-различна тема. Трудови, любовни, хайдушки, най-различни. Сами си създадахме носиите, разбира се, със спонсорство, с помощ. Това е модел на крумовски носи. Автентична крумовска носия, черна бродирана престилка сатенина, белия плат, зелена забрадка. Това е. Ливе на Любяна, Ливе на Светело.
след изпълнителите от село Крумово, сега ви каня на още една специална среща. Тя е с участниците от село Орехово, община Чепеларе. Те имаха изява в дните на четвъртия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Добра среща в град Хисар. Мина известно време, в което не сме се виждали. Как сте? Ами, добре, успяваме да поддържаме форма и да съхраняваме българския фолклор и традициите. И да ги предаваме на всички околни. Мисля, че се получава. Орехово се представи днес с групата за автентичен фолклор към читалището. С трио Персенка, което е също към читалището, с дует от сестри Андрееви и с едно индивидуално изпълнение от Любен Баданков. Репертуара какъв беше? Репертуара е с автентични стари родопски песни, песни от родния край, от Долен Рубчус, характерни за самия район, които сме ги съхранили и ги успяваме да ги предаваме. Всеки трябва да си го носи сам в сърцето и тогава се получава най-истинско и няма смисъл някой да го убеждаваш нещо, да го прави на сила. Винаги се... Аз смятам, че всички родопчани носят песните в сърцата си, само трябва да дойде удобния момент те да ги изпеят.
Днес плануваме да ви зарадваме с един хубав танц. Той е тракийски. Изпълнителите са от танцов състав Хорищенци от Хармали. Галина Христова е ръководител на формацията, която имаше изява по време на петия световен шампионат по фолклор World Folk. Гледайте и танцувайте заедно с Хорищенци.
Момците с пришом обляваш, момците хоро играят, за тебе добро се каят. До тебе кой да се хване, та за ръката те хване. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! След тракийския танц отново е време за песни. 4 песни, които участват в класацията ни песен на месец март. Гледайте и слушайте много внимателно. Малка мома!
така, сега е ваш ред. Знаете го прекрасно. Гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете на адреса град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нас. Той е в интернет. balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.